Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Камен, намираме се в центъра на София и сме решили да излезем на лов за бели мечки. Както знаете, много е важно през зимата да има кой да ви завива, през лятото кой да ви обръща, но ще проверим какво мислят за това софианци и как всъщност се справят в тези тежки атмосферни условия. Как си топлиш през зимата? Използваме основно електричество. На ток. С печка. С печки? С печка, да. Еми, с дебели дрехи парно. Еми, има вкъщи някакво парно. С парното, с алкохол, евентуално. С чайчета и супички. Я ми покажете как се топлите всъщност зимно. Ей така. Как се стопляте през зимата? Един в друг. Предимно с алкохол. Вино и ракия, примерно. Кажи ми, кое е най-щурото нещо, което си вършила през зимата? Излязахме голи на зима, през зимата, на нова година, да фърляме пиратки и се разболяхме. Не така? Абе, такива щури работи няма, май си стоя на топло. Ние сме да. Спокойни и разновесени младежи. Точно така. А кое е най-щурото нещо, което си правил през зимата? Например, днескашния ден беше доста екстремен. Да изляза бой с топки гол на зимата. Се мятам по къс ръкав и къси гаши по... в снега. Ами... Хвърляла съм се в снега, примерно, но мисля, че не е толкова штур. Времето предразполага да правим по-штури неща. Ами аз в Москва лично съм изпил 74 градусова ракия и съм се метнал в подно на 2 градусова река, която, в принцип, прави хипотермия човешкото тяло, но представи си каква е водката. Излизал съм като на руските бани, само по бельо. Ами да взема близо 40 стъпала по гръб. Кой е любимия ви спорт, зимен и защо? Много обичам спорта. Не съм фен на зимните спорта, лично аз. И аз не съм. Зимен спорт, страхувам се, че нямам такъв. Ските са много атрактивни. Кънки на лед. Мисля да е кънки на лед. Предполагам кънки на лед. Кънки на лед, смисъл не е професионално, но просто отказа за удоволствие. Бобслей, предполагам.